Христос воскреснал. Ние продължаваме втора част от 21 стих, предпоследната глава на Библията. И после ще видим как ще започнем, ако сме живи и здрави. Дали от Бития, дали от Матея. Втората част от 9 стих. Тогава дойде при него един от 7 ангели, които държаха 7 чаши пълни със 7 последни язви. Проговори ми и рече, дойди, ще ти покажа жената, невестата на Агнеца. Ева отнесе духом на голяма и висока планина и ми показа голям град, светият Йерусалим, който слизаше от небето от Бога. И имаше Божия слава, светилото му, приличен най-драгоценен камък, като на кристален камък яспис. Той имаше големи и високи стени, 12 порти и на тях 12 ангела и написани имената на 12 колена на синовете Израили. От към изток 3 порти, от към север 3 порти, от към юг 3 порти, от към запад 3 порти. Стените на града имаха 12 основи и върху тях имената на 12 апостоли на Агнец. И който говореше с мене и имаше златна тръст, за да измери града и портите му и стените му. Градът е четвъртит и дължината му е колкото и широчината. Той измери града с тръста и намери, че е 12 000 стадии, дължината, широчината и височината му равна. Един стадий е 185 метра, това означава, че градът е широк и дълъг 2220 км. После измери стените му, които бяха 144 лакта, с мярката човешка, която е ангелска, 46 см. Стените му бяха съградени от яспис и градът беше чисто злато и подобен на чисто стъкло. Основите на градските стени бяха украсени с всякакви драгоценни камъни. Първата основа яспис, втората сапир, третата халкидон, четвъртата смарак, петата сардоникс, шестата сарди, седмата хрисолит, осмата берил, деветата топаз, десетата хрисопраз, единайстата хиацинт и дванайстата аметист. И 12-те форти бяха 12 бисери. Всяка порта беше от по един бисер. Тъглите на града чисто злато, като прозрачно стъкло. Храм пък не видях в него, понеже Господ Бог се държи там и Агнецът са неговия храм. И градът няма нужда ни от слънце, ни от месечина, за да светят в него, понеже Божията слава го освети. Осветила и светилото му е Агнеца. И спасените народи ще ходят светлината му и земните царе ще принасят него своята слава и чест. И портите му няма да се заключват денем, а нощем не ще има там. И ще принесат в него славата и честа на народите. И няма да влезе в него нищо нечисто, нито който върши гнусни работи и лъжа, а само ония, които са записани в книгата на живота при Агнеца. Амин.
може да седнете. Това за нас изглежда невероятно, но така е. Така пише, значи и така. Що ме е написано? Аз съм бил на Стъкленото море и то е стъкло, чисто стъкло, с синьо, зелен цвят, не знам какъв е тоя скъпоценен камък. За тия неща пишат още и пророците и това е църквата на Господ. Това е новия Йерусалим, който ще има дължина 2220 км, широчина 2220 км и там ще се заселят тия, които стоят до край, за да прекарат 1000 години в този град, да прекарат 1000 години в тая страна. И още от изход Бог говори на Мойсей за тия скъпоценни камъни, които апостол Йоан тук ги повтаря. И това са, всеки един камък означава едно от Израилевите колена. И портите на града се наричат с имената на Израилевите колена. Към север, три порти. Едни порти Рувимови, други порти Юдини, други порти Левиеви. Т.е. за всеки един от синовете на Израил ще има порта, която ще носи неговото име. Господ каза на апостол Петър: ти си камък, канара, и на тая канара или на това камък ще съградят църквата си и портите адови няма да надделеят над нея. И тук много хора се заблуждават, че апостол Петър е канарата, основата на църквата. Това го вярват голяма част от католиците. Но ние ще видим, че на други места апостола говори в словото си коя е тази канара. В 1 Коринтяните 3:11 апостол Павел пише: обаче друга основа никой не може да положи, освен положената, която е Исус Христос. Това е канарата Исус Христос, върху която е положена църква. Като пристъпвате към него, живият камък от човек се отхвърлен, но от Бога избран. 1 Петро. Исус им каза: нима не сте чели никога в писанията, камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това е от Господа и е чудно в очите ни. Апостол Павел, апостол Петър и сам Исус говори за тая канара, която ще бъде отхвърлена от зидарите. Тя беше отхвърлена, но върху тая канара се построява църквата. Замеренето на разстоянието още Езекиил вижда един мъж, който държи златна връв и тръст за мерене. Завежда го на една висока и много голяма планина и му показва точно това, което и апостол Йоан вижда. Бог каза на Мойсей да се направи един съдийски нагръдник, точно така се казва, за Орим и Тумим. Вие сте слушали и знаете, че по този начин чрез тия скъпоценни камъни и тия скъпоценни камъни, които ние ги и прочетахме, се намират също в Изход 28 глава и са подредени наред за всяко едно от племената Израилеви по един скъпоценен камък.
първи ред, втори ред, трети, четвърти ред. И когато имаше спорове и имаше някакви проблеми, тези камъни, като се помолиха, променяха цветовете си и по този начин Господ правеше да се променят цветовете и по този начин отговаряше и съдеше Израиловите племена. В този град вече няма да има слънце. Още Исаия в 60-та глава пише, него няма да има слънце, нито месечина, защото Господ със своята си слава ще огрева, а и няма да има и нощ, защото всичко ще бъде ден. И това нещо се повтаря в следващата глава, 22-а. И нощ не ще има там и не ще имат нужда нито от светило, нито от слънчева светлина, защото Господ Бог ще осветява и ще царува во веки и веков. Такъв ще бъде този град. Стените му, пода му, улиците му златни. Не можем да си го представим, но може би сте чували, че и Ленин е проповядвал, че когато победи революцията в целия свят, златото няма да има стойност и тогава от златото ще правят улици и тротоари, защото те няма да се намърсяват толкова. Обаче неговите другари извлекоха златото на Русия и го закараха в Америка и си направиха там места, построиха си комунизма в Америка и така тия думи явно и той е чел Библията и е чул, че улиците и тротоарите ще бъдат златни. Ние това го вярваме, ние сме чували, още като деца са ни учили, че в Холандия, в Швеция мият улиците с сапун и са много чисти. Сега ние чуваме пък, че там някъде в Швеция има тротоари, които са с подово отопление. И тротоарите не замръзват, и хората не се пръзяват, не падат. Така че, където има благословение, нещата върват и Господ благославя народа си. Топлопроводите им са под магистралите и магистралите не замръзват. И магистралите, ето Панчо знае, понеже чете повече по интернет, че и магистралите не замръзват. И в Исаия Господ говори на пророк Исаия за ония, които са измъчени, преследвани, гонени, че Господ ще ги благослови и че не ще залезне вече тяхното слънце, защото Господ ще бъде вечна светлина и те ще се и Той, Бог, ще свърши дните на тяхното тъгуване. Но до тогава, и говорихме вече по този въпрос, ще бъдат преследвани, както израелския народ, така и църквата ще бъде преследвана от синовете на Каин, който уби брат си Авел. Но ще дойде време, когато Бог ще сложи ръка върху целия свят, ще дойде новия Йерусалим, ще дойде Исус, ще възкръснат Неговите, всички, които са Негови, ще престане времето на преследването, на тъгуването и ще настане вече мир. Такъв мир, където казва пророк Исаия, лъва ще пасе заедно с агнето и няма да има омраза, няма да има злоба, няма да се избиват хората, но ще си помагат, ще се обичат
И там в този град ще има път, друм, и по него ще върват само уния, които са били осветени от Божия Дух. Нечестивец там не ще може да ходи по този друм. И който е друм? Исус. Онзи, който ходи по думите и заповедите на Исус, изпълнява Словото му, слуша го и го изпълнява, ще ходи по този път. А нечестивите няма да могат да влезат там и няма да могат да ходят по този път. Дори казва, неопитните, които приемат този път, няма да се заблудат. Дори неопитните, дори децата, малките, които повярват в Бога, няма да се. Защо? Защото Той ще ги научи. Той ще вложи в сърцата им Неговия дух. И ние говорим, децата не разбират, децата не разбират, но когато ги питаме децата, викат вярващи, вярвам, разбира се. Вярват. Душечките им са такива. Но там няма да влезне, ето тук се повтаря и пак се повтори 22 глава. Нищо нечисто, нито който върши гнусни работи, който лъже, а само ония, които са записани в книгата на живота при Агнец. Който лъже, и ние говорихме вече по този въпрос, кой лъже? Много народ лъже. Много народ лъже. Сега политиците лъжат на поразия. Това ще направим, това ще направим. Да не говорим какви вицове има по техен адрес за техни обещания. Велики ли? Даже ще се кълнат. Даже ще се кълнат утре. Даже се и кълнат, ще го направят. Да, още по-лесно да си изкарат шамарите. Като се кълнат, ще го направят. Така ще направят, иначе ще направят. Пътувахме вчера по улиците на София, видяхме, че има много цветя. София, много оцветена с цветя, градинки, и то богато. Лалета, други цветя. И нека каза, че това е поискал бившия министър-председател, и който и ще стане и сега скоро министър-председател Бойко Борисов, от кметицата. Искам София да стане цветна градина. Но аз си помислих, дано да греша. Сигурно има някой приятел, който е цветар и произвежда цветя, за да може да му върват цветята на неговия приятел. Както и с тия водомери. На 5 години водомерите се сменяват. Защо? Не, вече е на 10. Е, вече е на 10. На 10. Кога са го отменили? На 10 е вече. Преди 3 години. Не знам. Не знам, но защо ги сменяват? Аз си спомням, ние имахме един водомер 50 години. И той си върти едно и също. Сменяват също така и електромери. Обаче мен нямаше на село, те са сменили вънка нов водомер, па електромер, и са закачили там на стената, и аз наблюдавам сега. Колко отчита външния, толкова отчита и вътрешния. А то минава и през външния и през вътрешния. Защо трябва да се сменят? Ами защото ние трябва да ги платим тия електромери. Некои, ама не, те са за сметка, вика, на дружеството. Ама това дружество ще се мине ли, така ще ни наслага електромери, без пари. И той ще ги изкара тия пари. Защо? Ма всичко това се лъжи. Всичко това се лъжи. 400 милиона лева са надписани от Топлофикация. Надписани? Надписани. Еми защо са надписани? Защото те трябва да си изкарат. Какво беше там, брат Христо? Затова има молитва срещу да не защити Господ от грабители. Разбрали защо е молитва? Какви беха тия, бе? Сградна инсталация. Ами, всякакви инсталации, ти го прочете, лъжи.
Е, не може те, които остават и лъжат и народите, след това да застанат пред Бога и да кажат, няма проблем. Но ние също, християни, трябва много да внимаваме, защото има едни такива лъжички, се казват. Имаше една сестра, която Господ е изцелил от диабет и какво беше другото, псориаз. И тя казваше, като се покая, казваше, аз много обичах лъжичките. Какви лъжички? Аз си мислил лъжички задай. Абе не, малките лъжички, вика. О, обичах да пускам такива и хората се пащаха, вики. И после ме тормозеха, така правеха, а сега си правих. Ама не може си правим, сега си истината, Бог е истината. Исус е истината. Тия лъжички и тия номера трябва да ги спрем, защото е много страшно. Оние, които лъжат Него, да влезат в Небесното царство. Да не говорим за убийците, ние с нощи говорихме за убийците, те са потомци на Каин. Кайнови братци. И Бог го пита, Кайне, къде е брат? Ими да не съм пазач на брат ми. Де да го знам къде е? Братовата ти кръв вика към мен отмъщение от земята. И много хора, които са извършили убийства, си мислят, че са скрили. Те си въобразяват, че са скрили. И аз съм чувал, и знам за такива хора, които малко преди да се отидат от този свят, са изповядали, че са извършили убийство и цял живот са били гонени и преследвани и мъчени от някакъв зъл дух. А то е за това, защото са пролели невинна кръв. И Господ дава шанс. Проклета си, Кайне, заради братовата ти кръв. И той тогава много е голямо наказанието ви. И тогава Господ го защити и каза, а пък който казва, всеки, който ме среща, ще ме убие. Който пък убие Каин и на него седмократно ще се отмъсти. Това означава, който посегне да убие убиец. Не може да убие, не сме богове да раздаваме правосъдие. Не си отмъщавайте, възлюблени, отмъщението е мое. Господ е Той, който отмъщава. Но аз съм свидетел на такива хора и знам хора, които са в долу камарци бяха, които, едни, които предадоха хора, които ги убиха, след това техните деца загинаха. Един с автомобилна катастрофа, другия падна там от Кремиковци от строежа, третия отиде там в... на граф Игнатиево, не на граф Игнатиево, ми долу на границата, турската граница, един турчин го застреля. И ето, гони го, нали, кръвта, какво трябва да се направи? Трябва да викнат тия хора, като кай много е голямо наказанието ми. И Господ може да им прости греха, да ги очисти, да ги освободи. А пък ние, които сме потомци на хора, ние говорихме, 4 поколения означава 32 души назад. 32 души назад в нашето поколение, които може да са извършили убийство. И се оказа, че един такъв мой роднина, свещеник в Горни Богров е извършил убийство. Убил един човек, който е влачил едно момиче да го изнасилва и той го дара по главата и го отрепал. Сега некои казва там от Горни Богров, че това може била дъщеря му или момиче на негов брат или няма значение. Но Бог казва не убивай. И там около Долни Богров, аз нощи ви казах, и сестра ми беше с нощи, тя два пъти се е завъртяла и щела да катастрофира. Аз един път се обърнах на горско летата и един път се завъртях там, точно там, дето се влиза от този под Балканския път,
Добре, че отгоре не идваше някакъв тир, щеше да ме помете. Завъртях се я. И тогава казвам, отивам при Вуйчо ми и казвам, бе, нещо имаме ли, взимаме ли, даваме там с тия горни Богров, долни Богров. О, дедо Николчо вика, е бил свещеник и някакъв турчин, завлекал едно момиче да го изнасилва в църквата и той го отрепал там и избегал долу Камарци. И оттам са му умрели трима синове, проклятието го гони. Той е усиновил няколко сираци, тогава му се раждат три деца, две момчета и едно момиче и момичето е моята прабаба. И така ни гони проклятието. Какво трябва да направим? Обичам моя прапрадядо, но се отричам от греховете му. И когато аз това го казах на моите братовчеди, аз имах много братовчеди, 26 братовчеди, едните бяха от страна майка ми, едните от страна баща ми и те казват, о, то се го е търсил. Много добре е направил дедо Николчо. Тия хора се разболяха и си заминаха. Чувате ли, това са първи братовчеди. Един се разболя от рак на белия дроб, другия от рак на стомаха, другия на хранопровода и заминаха. Не може ние да бъдеме такива. Мислите ли, че не съм ги обичал тия мои братовчеди и молихме се за тях? Аз вярвам, че един е спасен. Но трябва да го направим това отричане. Подценява се. Ето казахме, нали, една сестра се обади от Видин и казва, брат Петре, поздрави църквата, благодаря ви за молитвите. Бех болна от рак на дебелото черво. Вие се молихте там, аз вземах един мирен договор, прегледах го и си казах, аз съм се мислила за грешница, но не чак толкова голяма, колкото като прочетох мирния договор. И когато казах, Господи, аз съм голема грешница и вие се молихте за мене, аз сънувах сън, че някаква жълта кал изтече от мене и отивам на преглед, търсят образованието там в Монтана, във Враца, никъде няма никакво образование. Здрава, тича, радва се, когато от сърце се покаях и повярвах на тия думи в този мирен договор. Който от сърце изповяда греховете си и се покая от сърце, а не формално, ще бъде изцелен от всякаква болест, дори от рака. Ще бъде изцелен, но от сърце. Но маса хора считат, че те не са чак толкова грешни. Те считат, че не са толкова грешни. Защото Сатана им слепил очите, запушили ушите, да не могат да чуят Словото Божие, да не могат да виждат. И Бог е милостив, Бог е, както викат македонците, добър е Господ, няма проблеми, добър е Господ, ама трябва да се плаща. Има последствия. Но тия последствия на тази земя не са толкова страшни. Страшни са другите последствия, която преминеме от тази земя, защото Господ Исус Христос казва, не бойте се от тия, които убиват тялото, а на душата нищо не може да стори. Но ще ви кажа от кого да се боите. От той, който като убие тялото, има власт да хвърли в гиената огнена душата. А това е втората смърт. Това е втората смърт. И това е оня, който ще бъде на големия бял престол. И затова ние говориме сега, викаме, да ни чуе народа, но народа търчи насам натам, вярва, нали? Аз се радвам на този народ, че се трупат по църквите, но колко от тия хора са новородени? Колко са новородени от дух? Колко са кръстени Святия Дух? Единици, малцина. Малцина. Те тичат за върбица, да си сложи върбица, да си окиче къщата, защото така
на цветница народа е пустилал пред Исус върбови клонки и какви беха там палмови клонки. Добре, това е добре. И считат, че по този начин канат Исус да влезе в дома им. Нека влезе, да има добро, да има благословение. Но до там, по-натам, грехът си е грех, лъжата си е лъжа, псуват, лъжат, крадат, мажат и казват, ние си вярваме. Промяна! Бог иска промяна. Бог иска промяна. Тая дума, промяна, се казва на гръцки покаяние. Покаяние. И сега, знаете, като дойдоха демокрацията, промяна, промяна, каква промяна? Ми да свалиме една партия и да качиме друга. Такава промяна. Такава промяна стана в България. Има промяна, благодариме на Бога. Виждаме, че магазините са пълни, пазарите са пълни, може и да нямаш много пари, но има откъде да си го купиш. Ето сега може да отидеш една круша, да си купиш една круша. Или една, но го има. Преди го нямаше. Няма какво да се заблуждаваме. Аз съм живял по време на комунизма и знам какво беше. Имаше купони. На мен ми даваха да изям половин хляб на ден. Сега ям тоя половин хляб, ще го изям за 3 дена. Обаче тогава бех растех, тичах, играех, бех гладен и като седна на обед и половиния хляб отиде. Отиде. И това беше, така беше. Имаше купонна система. Да не говорим за другите неща, че имаш и право да имаш право на едни обувки, на не знам колко, на какво. А държавата беше много богата тогава. Много богата. В Долно Камарце имало около 12 000 овце и около 1200 крави. Сега има 8 крави. 1200 крави. И тия крави, казват другарите, ама тия крави даваха по 5 села, а па сега взимат по 20. Ами добре, на първи сметка 1200 крави по 5 села, колко са и сега 8 крави по 20, като дават колко са. Пак може да дава, но не може, защото ето виждате какво става и Господ е против нас. Миналата година цъфнаха дървчетата, падна снега, замръзнаха и плодовете си заминаха. Сега е по същия начин. Сега гледам прогнозата за Долно Камарце вчера. Минус 1, минус 5, минус 2. Това, което цъфти, сега ще замърне и ще загине. Защо е така? Защото не искаме да слушаме Господа нашия Бог. Едно време стари жени седнах до тех там на пейката, преди години и казват, абе Петре, бе, какво беше едно време, бе? Насадиме картофите, вали дъжд. Окопаме ги, пак им вали. Загърляме ги там, зариеме ги, пак им вали. Цъфнат картофите, пак им вали. И после не може да ги обереме. А сега, вали, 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 не може да ги насадиме. Кал, не може да ги насадиме. Насадиме, като запече, вика, не може да го изкопаме, не да го зарежем. Защо така? Защото ще ти кажа, викам, защото като отидах, аз на дете бех, като отида на село в църквата, до вратата е пълна с народ. До вратата е пълна с народ. От тая страна, от дясната страна мъжете, от лявата жените, горе на балкона младежите. Младежите. Сега отидох на църква, миналата година в четвъртък бех на село, викам, чакай да отида дърна камбанът. Свещеник, Петре, добре, че дойде, за да има вика служба. Иначе, ако няма ни един човек, няма как да служа ви. Добре, че ти дойде един човек в църквата. И как да ви благослови Господ? Как да ни благослови?
Но той иска, той го е казал в Осия, в кой друг беше там. Ако не искате да празнувате празниците ми, ще ви накарам на празниците да се погребават. Той го е казал за Израел, но то се отнася и за нас. Защо не искаме да празнуваме? Защо не искаме да се веселиме на празниците? Защото ще отидеме, каниме тук един брат Цецо, да отидеме да се молиме за Лелево, Леля му била болна нещо, кое село беше Криводол. Точно на Възкресение Христово, преди няколко години, ние се дигаме от тук да се молиме за Леля му, да отидеме там на Възкресение, отиваме, ние нея нема. Питаме там, комшиите, къде е тая жена, бе? Отиде на нивата да копа картофите. Ето на Великден ли ще копаш картофите? На Великден ли? Той ходи, търси, а не може да я намери. Аз останах при баща му и го питам, какво става, гледаш ли Народното събрание? Бе, какво да гледам Народното събрание? Лъжат, мажат, вика и разделиха народа. Злобеят, вика, българи срещу българи. Злобеят българи срещу българи. И настройват така народа. Настройват народа, едни срещу други. Тия са такива, уния са инаки. Ето го, той е простичък човек, селянин, там без образование, но е по-мъдър от нашите управници. По-мъдър. И затова ето го, не се очудвам, че ще замръзнат цветята, ще замръзнат дърчетата и няма да има плодове. Ще си внасяме плодове там в Лидъл и питам откъде са тия плодове, круша, ябълка. От Бразилия. Правим сметка, от Бразилия ни насят круша и ябълка. А тук в Кюстендилския край е рай на ябълки и на круша. Рай. Обаче, мъдри ръководители наредиха големите круши да се изсечат, защото една круша, грамадна круша, тя дава по един тон круши или ябълки и да насадат нещо такива ниско стеблени, че лесно се берели, а една круша така, какво ще роди, 10 круши или 10 ябълки. Ой, това са мъдреци, агрономи, завършили висше образование, в БАН работят, при Панчо там работят и решават, че големите круши трябва да се изсечат. Големите орехи трябва да се изсечат, защото правили сянка. И унищожих орехите цяла България, грамадните орехи. Сега са се надигнали нови. Защо? Защото пише Библията, Господ им взима акъл. Господ им взима акъл. Та не знам какво прави. Обаче сега земята пак дава, но няма кой да я работи. Така, остея земята, Северна България работят, има такива. Как се казват, взимат земя. Едри да ме владелат. Рентиери. Арендатори. Арендатори. Най-уедреното селско стопанство е българското. Българско? Четирима, петима души държат цялата земя. Цялата земя? Да. Е, не са четирима, петима, защото и в Долно Камарци има един. А говоря за големи площи. А, за уния площи Северна България, Панчо. Цяла Добруджа, например. Ама човека са пана, ето, браво на него. Труди се, работи. Ден и нощем ходи там по полето, оре, сее, копа. И с жена му говорих там на това на празника. Как е вървени работата? Абе, вика, мързелив народ бе, това е страшна работа. Българския народ беше на времето един от най-трудолюбивите народи. Сега им даваме 20 лева да дой днеска да работи там и вика, бе, бега от тук. Седи и там и проси на площада някой да му даде един лев. Не им се работи. Еги тия дето идват тук 5-6 души, здрави прави момчета, все търсят работа и все не могат да намерят. Какво става? Не им се работи. Латин.
От 20 години го познавам, се търси работа и още не е почнал. Не ми да почне, защото е по-лесно. Обиколи църквите от тук 5, от там 10. Как се изкарат 20 лева? Днес той трябва да оди да копа там, да работи. Това е положението. Народът ни се промени. Обаче иде Винов ден и ще се плаща за всичко. Иде Винов ден и те, които не са записани в книгата на живота, горко им ще трябва да отговарят според делата си. От едната страна ще кажа слагай добрите дела, а тук аз ще слагам лошите да видим какво си правил. Но по негове тия добри дела не важат, защото Исус казва, ако направите добро и за това хората ви похвалят, загубили сте си награда. Доброто, което ние правим, трябва да го правим така, че никой да не знае. Никой да не знае. Ако дава лявата ръка, дясната да не знае какво дава. И такива хора има, и между нас, които казват, ето, давам това за църквата, но не искам да се знае кой го е дал. Давам това за болни, но не искам да се знае. Тия хора ще имат награда. Ще имат награда. Когато получите една разписка от църквата, дадох 20 лева за църквата, няма да имате награда за това, защото си получавате похвалата и наградата. И сега и аз като пастирите казвам, давайте, бъдете щедри и щедро ще получите. Бъдете щедри към тия, които са около вас, към гладни, сиромаси, боси, голи. В същото време, понекога ние правиме такива добрини, че ги караме тия хора да ги учиме да мързелуват, да не работят, да лъжат. Да лъжат, този ден едно от дете вика, дай ми един лев да си купа хляб. Викам, лъжиш ме. Искаш ли, айде ела с мен да ти купа един хляб. Не, не, аз ще си го купа от близо до нас. Ама лъжиш ме, бе, момче, ето ти един лев. И той отиде и си купи там един сок. Нищо, нека си купи и сок. Ама защо лъже? Ето ги, лъжците е в огненото езеро. Издържал ми за това дете. То се учи едно хубаво момченце. Учиш се да лъжеш, викам. Какъв хлеб сте взимаш ти се? И от така от мъничко се учи да лъже. Родителите се смеят, когато той лъже. И за съжаление, даже днеска ми казаха там за една сестра, че на една сестра дъщеря е била отличничка, много добра ученичка, обаче много лъжила. Нали, ходят си на църква, молят се, пеят и дават, а лъже, вика на порази и това дете. Но викам, баща му и майка му къде са? Те се смеят. Те се смеят, той като ги излъжи се смеят. И е после. А после, ами добре, още малко, следващия път, 22 глава, последната глава, ако ще е Господ, сме живи и здрави, ще разгледаме продължението за това, което има да стане. Но ние го вярваме и го очакваме, че Господ ще дойде с глас на архангел и с тръба Божия. И мъртвите ще възкръснат в Христа Исуса. Ще възкръснеме всички. Ще се промениме в миг на око. Има хора, които са променени вече. Ние четахме за това. Явиха се на мнозина в Йерусалим, некои от праведниците, когато Исус издъхна и каза, свърши се. Свърши се, изработено е спасението и в този момент имаше земетресение в Йерусалим. Някои гробове се отвориха и някои от светиите възкръснаха и се явиха на мнозина в Йерусалим. И аз го вярвам, че е било така. И те ще бъдат в други тела. Да ни опази Господ до край, да опазиме вярата, да може да участваме в това първо възкресение.
ония, които не са новородени, молете се. Как да разбера дали съм новороден? Ако си новороден, няма да искаш по никакъв начин да вършиш грях. По никакъв начин. Ще бъдеш друго творение. Ще бъдеш от другото царство. Моето царство не е от този свят, казва Господ Исус Христос. Ако обаче те влече греха като Каин, не е сигурно твоето новорождение. Сега аз ви казвам за кръщението Святия Дух, че огромна част от християните първо не го признават. Считат, че те говорят на нови езици са гласололи, но има и такива. Ето, ние сме свидетели тук. Дали дойде една сестра, кръстена съм със Святия Дух, викам, говори на език, ама не мога. Е, как си кръстена, като не можеш да говориш? Еми, събрахме се, вика, в един дом, викахме, кръвта, кръсти, прости, и нищо не става с мен. И една жена, вика, ми проговори някакви думи там и каза, повтори ги, аз ги повторите, слава на Бога, Бог я кръсти Святия Дух. И това е фалшиво кръщене. Фалшиво. И заради такива фалшиви кръщенета се хулат и истинските. Или други пък говорят нещо, което е по този брат Петър Боргов, тук го помна един ден каза, идват кръстени със Святия Дух и им казва, говори сега на език и те ви ла-ла-ла-ла-ла-ла, ло-ло-ло-ло-ло-ло. Е, за такива православните така гласололи. Ла-ла-ла-ла, ло-ло-ло-ло. Това не е кръстене. Това не е кръстене. Трябва да има думи, да се изречават думи. От друга страна, казах ви вече, в коя глава беше там, забравих, но толкова дебела книга, може би 400 вестители на истината, евангелистите, още от доктор тази Мис Стоун, живота им, отклонение наляво надясно и на една страница пише, някои 50-ни християни изпадат в екстаз и си въобразяват, че говорят на други езици. И си въобразяват. Въобразявате ли си? Аз не си въобразявам. И знам, че тия, които говорят нови езици, не си въобразяват. И ние сме свидетели, нали, скоро бехме в Русе. Там един слабичък брат говори на език и тълкува. И това тълкуванията му се режат, като усеща, че това не говори човека, говори Святия Дух. Обаче тия неща лека по лека като че ли се отживяха, защото идва модерно християнство, а това се счита за отклонение, а Исус казва, а повярвалите ще ги следват тия знамения, ще говорят на нови езици и накрая излиза, че Исус е сгрешил, Исус лъже, па ние професорите, докторите по богословие говорят истината. И видение, и откровение, и пророчество, и говорене на други езици, и тълкование, всичко това трябва да го има в църква. Трябва да го има в църква. И трябва ония, които говорят езици, да се молят за тълкование. Защото почти никъде, ето в Русе има един такъв човечец, има дарба на тълкование, некъде на друго место има по един човек, но вече имаше тук в 50-та църква няколко души и мъже и жени. Отидаха си от този свят. Не знам сега дали има такъв, който да тълкува. Има сестра Лиляна, брат Марин си жена. Кой? Сестра Лиляна. Да. На брат Марин жена. Тя говори на език и тълкува.
а и на други толкова. Абе, тук имаше една сестра Краси Идушев. На нея се даваха стихотворна форма, много хубави откровения, пророчества. Обаче, умрял там брат и баща или не знам кой, и тя му вземала праха и го сложила в хола си там вкъща. И от тогава нападна някакъв дух, нападна е лъжлив дух, и Петър Велев мен ме мрази. Петър Велев ме мрази. Ма за кво да те мраза, века? За кво да те мраза? Не, казала на страни, брат ти те мрази. И престана да идва я в една, той е лъжлив дух. Ето вижте какво става. Защо? Ма защото се отклоняваме. Какво прах на брат ти и на баща ти, какво прави в къщата ти? Осквернява дома ти. Осквернява дома ти, не може Святия Дух да влезе там в мъртвеца. Святия Дух го нема на гробището. Той може да и на гробището, ако отидем и там се молиме, но той не е там. Какво иска Господ? Чистота. Очистете домовете си, осветете домовете си. Осветете домовете. Не е случайно магиосните се стараят да те осквернат, да осквернат дома ти, да осквернат жилището, за да може след това тия демони да те атакуват. Ами добре, ще се молим сега. Нямам списък на хора, за които да се молим. Ако имате нещо да кажете, да кажете. Това е малко по-специална материя. Трябва вяра, да имаме вяра, че така ще бъде, че ще дойде това нов Йерусалим, че уния, които са Христови, ще влезнат, ще ходят в Йерусалим. Кажи, брат. Като говориш за даването, си спомених, че папата призовава също така, както нали, всички християнски пастори, да бъдат щедри хората да дават. И каза така, там понеже също има бездомни по улиците на Рим, да. Ама там някакви особени грижи прилагат пред тях. Казва, като видиш един бездомен, той знае, че парите, които ще му дадеш, са за бутилка вино. Въпреки всичко, дай му, казва. Обаче аз тук не съм съгласен с папата, макар че го уважавам, защото има, в Филипяни пише така, а любовта да бъде все повече и повече изобилно просветена и всячески проницателна. Ако знам, че този човек ще се напие, не бих му дал. Не знам, мога да бъркам, а само го споделям. И друго, другия въпрос ми беше... Сега има и друг стих, на който папата се така облегнал. Това е думите на Исус. Простат ли ти? Да. Давай. Да, така е. Простат ли ти? Давай. Ама всячески проницателно. А, така. Ако ги дава за цигари или за наркотици, не трябва. Аз съм свидетел, няколко пъти направихме едни такива експерименти. Гладни сме, не ако да ядеме, айде да ви заведеме тук. Да. Ама не, сега не сме гладни. Нали сте гладни? Други обаче, да, добре. Идвайте тук с нас в хали. Изберете си каквото си искате. Вземаха по една тава, натрупаха я с ядене, и, ама ядът, ама наистина хората гладни. Разбирате ли, че някой път може да сгрешиме, като той вика гладен, гладен, си лъжиш ме, а той наистина може да е гладен. Но това е начинът да го нахраниш, да го заведеш там, а не да му дадеш парите си купи наркотици. Трябват ми пари, вика, за билет за влака. Викам, търгвай с мене, да имаме до гарата ти купа билет. Ама не, аз утре ще пътувам. Добре, утре да си определям и срещата си подиле. Абе не, какво не? Лъжиш ме, бе, човек. Лъжиш ме. И това е лъжата и ето, латин ми казваме. Ние българите са толкова загубени, викат, че ние ви лъжаме как си искам. Е, кво ме лъжиш? Ти само одиш и просиш. Кво ме лъжиш? И живееш мизерово. Да, да не прекъсвам, не прекъсвам. Да. Представам без да чета път за защита от такива. Молим се за защита на
християните от такива лъвци, мошеници, така, които използват, нали, християнското сърце за нечестиви цели. Господ да ни даде тази мъдрост, така, филипяни, за да не изпадаме в грях и в единия, и в другия край. И друго последно въпрос, тъй като не се говори много пъти за новорождение и за кръщение, мен не ме е срам, като не разбирам нещо, да питам. Каква е приликата и разликата, като имаме новорождение? Ти го каза. Новорождение, може ли човек да бъде новороден, без да бъде кръстен Светия Дух? Разбира се, че може да бъде новороден и да не е кръстен Святия Дух. Какво ще разбере той подава? Разликата е в това. Исус каза на Николим, ако не се родиш от вода и дух, не можеш да влезеш в небесното царство. Трябва да бъдеш новороден, да бъдеш вече новорождението. Брат Христос се дава за спасение, а кръщението за служение. Може ли да си го обясниш? Ясно. Новорождението е за спасение, а кръщението е за служение. Стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре, за да ми бъдете свидетели по целия свят, да служите, да служите. И сега тия, които са кръстени със Святия Дух, трябва тия дарби да ги разработват и да служат на Бога, а не да си служат на себе си. Защото има такива, нали, и сестри, и братя казва, аз по цял ден и по цял нощ си говоря на език. Ами, добре говориш, ама кой се насърчава от това говоря? Нали, трябва да говориш и ако ти се даде нещо, да може да се даде тълкование и ако ти се даде откровение, да отидеш в църквата и да го кажеш. И да кажеш, това Петър Велев да слиза от дамона, защото много философства, нали, и аз ще слезна от дамона. Или нещо друго. Или грешите тук, бъркате. В това се заблуждавате и като погледнем Словото, ще видим, че се заблуждаваме, защото Святия Дух не може да даде откровение противно на Божието Слово. Не може да даде такова откровение. И ако ние сме залетели налево надясно, Той ни дава откровение, за да се свестиме. Защо? Защото така пише, където липсва пророческо видение, людите се развалят. А в другия превод, людите се разюздават. И затова по маса църква народа е разюздан, защото липса пророческо видение. Тие, които вълнеят, ако има пророческо видение, да ги постави на местото им, ще се оправят. Ще се стреснат, ще се оправят, но Господ не се шегува, когато говори и когато говори в такива. Аз съжалявам, че го повторих и с нощи това. Тия откровения за 50-та църква, брат Иво, не ги казва, защото са за домашна употреба. Са за църквата, нали? Да не ги четат тия работи. Защото не е за насърчението. Той да слезе от дамона, она да слезе, третия да слезе. И те се изпълняват. Дали хората искат или не искат, те се изпълняват. И затова, къде казаше Даниил? Бог поставя царе и Бог сваля царе. Не човеци, ама не сега в Югославия или кой си е спечелил. Бог е допуснал този югославски или сръбски народ такъв президент. На българския народ такъв президент. Всичко, нищо не става без Божията воля. Нищо. Ама ние ако бехме гласували за еди кой, и да бехте гласували, нищо не беше да стане. Всичко става по Божията воля. От нас се иска, който и да е управник, да бъдем послушни, когато той е управник, иска от нас да постъпваме и да работиме справедливо. Защото аз знам такива хора, когато дойдоха едни на власт, те проповядваха, нема да им работиме, сега да ги провалим. Не си плащате данъците да ги провалим. И добре провалиха и дойдеха те на власт. Като дойдеха те на власт, другите почнаха да викат, не си плащайте данъци тия да ги провалим. Нема да им работиме на тия. Е, като не работите, какво ще стане? Кой губи? Аз и ти. А Бог иска да работи справедливо.
да обичаш милосърдни дела и смирено да ходиш пред Господа твоя Бог. Толкова ли е трудно? Е, тия три неща ги иска Господ, за да те благославя, да ти е добре, да си жив и здрав. Ама трябва да работиш справедливо, а не да кръщиш. Сега аз съм свидетел, нали, бек 30 и колко години съм работил, дълго време бек бригадир. Като дойде някой началник в цеха и всичко се разбърка, директора като влезе, всичко работи. Излезе директора от вратата и всичко почва да се подпира. И викам, сега бързо работехте, сега какво стана? Е, ще оправим работа. Отива един мой колега в... къде беше? В Германия. И викам, някакъв, започна работа там в някакъв завод. Беше изпратен като, как се казва, за обмяна на опит, имаше нещо такова по това време. Марин. И Марин се върна, викам, какво става сега? Ами вика, нема лаво там в Германия. Работиш, когато работиш, работиш. Когато почиваш, почиваш. Наистина има почивки. Нали, почваме от 8-10, че има почивка. 12 почивка. След това в 2 почивка. 4 напускаме работа. Обаче, когато не беше почивката, едни електрически табла, вика, правихме. И аз съм се подпрел и съм се замислил, вика, идва шеф и вика, какво проблем имаш? Не, не имам проблем. Е, като нямаш проблем, що не работиш? Що не работиш, като нямаш проблем? А така ли е в България? Така ли беше? Аз знам как. Как беше. Ако може, както викаха, бе, те ни вика лъжат, че ни плащат, ние па ще ги лъжеме, че им работим. И до къде ще стигнеме с лъжите? До огненото езеро. Тия, дето лъжат, че плащат, там. Тия, дето лъжат, че работят, и те там. До там ще стигнем. Те ще ни лъжат, че ни плащат, ние ще ги лъжеме, че им работим. Работи справедливо. Или както народа преди 9 септември имаше такава пословица. Залудо работи, залудо не стои. А след 9-ти аз почнах работа в една кооперация и там един бригадир вика, Петре, залудо стои, залудо не работи. Ма чакай, аз знам, че тая пословица е обратна. Не, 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 не. Залудо стой, залудо не работи. Не, не да работи сега, залудо. Какво се напъваш толкова сега? Да изпълниме нормите. Като ги изпълниме, до година ще ни ги повишат още. И до година още. Е, това надхитране не може да е за благословение. А когато работиш съвестно, то ще се види. То ти се покажа. То ще се покажа. Добре. Нужди? Казвайте. Пак е нужда за мене. Моля? На въоръжението за спасение, защото в Йоанна 3 глава Господ говори на Никодим, че да. Няма да видите едно Божието царство, ако се не наговорите да отгоре. Значи спасение без на въоръжение няма. Еми няма. Ето това ще го отлучим. Исто тя и той на тя. Абе Исус го казва, не го казвам аз. Ще отиде горе оно, който е слезнал отгоре. Кой е слезнал отгоре? Святия Дух. Той е слезнал, той го е изпълнил, той го е родил. И тук кой кръщава със Святия Дух? Петър, Иван, Драган. Какво казва Йоан Кръстител? Ето Божия агнец, който носи и греховете на света. Той е който ще ви кръсти със Святия Дух. И как не казва, не има кръщение с Святия Дух? И какво говори Иван? Лъже ли? Той е който ще ви кръсти със Святия Дух. Исус. Стойте в Йерусалим и ще ви изпрата обещанието от Отца. А също така, когато вече след Възкресението Дух на върху тех и какво казва? Приемете Духа Света.
Комуто простите греховете, простени са. Комуто задържени, задържите, задържани са. И както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас. Идете и проповядвайте на всяка твар. И ето аз съм с вас до свършека на века. И дали приеха апостолите Святия Духа? Ми приеха го. Приеха. Ама беха кръстени на Петдесетница. И сега има такива проповедници, казват, Святия Дух е дошъл на Петдесетница и повече не е идвал. Повече не е идвал, ама не е така. Какво станава Самария? 8 глава от Деяния на апостолите. И като дойдоха апостолите, Петър и Йоан, полагаха ръце върху вярващите и Святия Дух слизаше и те говореха на нови езици и прославяха Бога и пророкуваха. Дойде ли Святия Дух? Дойде. Апостол Петър отиде в дома на Корнили. И когато говореше за Исус, че Той е определен от Бога съдя, за който всички Мойсей и пророците пророкуват за Него, че Той ще съди живи и мъртви, Святия Дух слезе върху слушателите и дошлите с Петър и Юдей се смаяха, че и на тех се изля Святия Дух, както и на самите тях. И заповяда апостол Петър да се кръстат във вода, да се кръстат, да приемат и водно кръщение. Слезе ли Святия Дух дома на Корнилий? Слезе. Отиде апостол Петър, Павел, в Ефес. И в какво се кръстихте? В Йоановото кръщение. Йоан кръщава покайно кръщение. А приехте ли Святия Дух, нито знаеме какво значи Святия Дух. И когато се помолиха апостолите върху тех, слезна Святия Дух и върху тех. Слезна и върху ефесяни. Слезна ли и върху софиянци. Слезна ли и върху пловдичани, и върху варненци, и върху други. Слиза Святия Дух, когато го търсим. И това Святия Дух се дава, пак повтарям, за служение, а не за препирни и разправи. Сега, който не го приема, не го приема. Сега, една сестра ми казва, сестра и казала, нема да ходиш при това Петър Велев. Те там, техното учение не е правилно. Те там вярват в говорене на нови езици. И викам, дано това да ми е неправилното учение. Те там вярват, защото те не вярват. Те не вярват. Но трябва да има някакъв резултат, нали? Аз започнах, кога беше, събота ли, за тоя рабин, който чу, когато сестра Цонка пее на друг език и той отива при нея и казва, откъде знаеш този език? Какво образование имаш? Основно. Кой те научи това? Не го знам. Ти знаеш ли какъв е този език? Но той е мъртъв език. Той е халдейски език. Във Вавилон са говорили на този език, само ние равините го учим. Защо е дадено да говори точно такъв език? Защото да може той да повярва. И този равин Данаил след това повярва. Аз го помня, беше една малка брадичка. Даже помня, когато той тръгна за Израел и каза, ако ви говоря много, ще го забравите. И няма да знаете какво съм ви говорил. Ще ви кажа едно изречение и се надявам да го помните. И аз го помня. Винаги и навсякъде с Господа вървете. И Той ще бъде с вас. Винаги тръгвайте с Господ. Навсекъде вървете с Господ. И Той ще бъде с вас. И Той равин отиде в Израел и чрез Него Господ, нали, е създал 30 евангелски църкви. 30. Накрая ми казаха, че умрява страшна мизерия. Така, отхвърлен и от Христа, и от всеки. Отхвърлен като камъка, който четохме, който после стана глава на ъгъла. Той чу, виде
Тоа е халдейски език, сестра Цонка с основно образование в четвърто отделение. Откъде знае халдейски език? И това нещо се повтори след това с Тракина. И този човек повярва. Този човек повярва. И така, ето, дадено е за служение. Дадено е за служение. Но интересно е, има такова нещо, нали, че този език е кодиран и той не може да се превежда. Да се превежда на английски или на испански, ако се даде някакъв. Той е кодиран. У нас дойде брат Цецо и ние дома има квартиранти, такива католици, и заговорихме за езиците и той казва, бе, какви са тези езици, питат ме мексиканците. И брат Цецо почна да говори на език. Почна да говори на език. Говори. И аз ги питам, не знам испански, питам, какво говори? Всичките думи са испански. Обаче смисъла не може да разберем. Думите са за Бог, за прослава, за слава, за не знам какво, обаче няма изречения. Така са наредени, че са кодирани. Тоя, нали, език е кодиран. Духа на брат Цецо говореше на Святия Дух за това семейство. Те нямаха деца. И бяха им казали, че няма да имат деца. Защото тя нещо не е добре, нали? Не е физически здрава, няма да имат деца. Обаче имаше и едно видение, когато се молеше брат Цецо, че тя държи в ръцете си едно момченце. Мириам. Казваше се Мириам. И отидаха в Пловдив, мъжа й беше агроном, тук са дошли на специализация. Мина една година и те пристигнаха дома с едно момченце. Мириам дойде с едно момченце и беха го кръстили на името на мъжа й, Андрес. Андрес. И викам, помниш ли тук, като се молихме, помна, какво е правил Святия Дух, т.е. духа на брат Цецо. Молил се е на Святия Дух тази жена, въпреки твърденията на медицината, Господ да отвори отровата и тя да роди. И когато се даде и това видение с това момченце, тия хора се утвърждават във вярата. Те отиват и се утвърждават във вярата. Не, сега се сещам, нали, ние второто издание на Царевто, не второто, е пето, има там десетина такива случаи на хора, които не са имали деца, след 5, 6, 8, 12 години Господ отворил отровите им. И е това момченце тук, Теодор, дето е срещу мене. И те нямаха колко години? 8. Ето го е. Жив свидетел. Това, което вие сте чували, нали, че лекарите са казали 0% за обременяване. Ама ето го тук, той е Теодор, жив и здрав. 100%. Така че това, което за медицината е невъзможно, за Бога е възможно. Но аз ви говоря за това действие на Святия, за това говорене, за това видение, че така ще бъде, това ще стане. Нали? Ето така ще стане. И други случаи има, когато се дава откровение, видение и то става. Може ли да кажа смирно? Може, всичко може. При нас преди години, вие сте чули сигурно, за това име народната певица Магдалена Морана Жива. Помна я. Жива. И тя се вярва в нашата църква години. И то беше по време, когато ни гониха. И тогава тя беше извикана в некое районно. Нали? И са я карали да се моли. Да. И тя започнала да се моли и на език, както се е молила,
Господ говори чрез нея. А в това време, да кажем предисловието, в това време на някои от тези, които са присъствали в районното там, техният син е бил някъде откраднат и затворен някъде. И не мога да го намеря. И тогава Господ чрез нея, тя като се моли, Господ говори да отидат на еди коя си улица, еди кой си номер, във вътрешността, там на двора, някъде има друга къща вътрешна и там ще намерят, ще намерят момчето. И тогава те отиват, тя се би през това време там, те отиват на този адрес и го намират там. Еми ето го, ето и сега той е там, нали, служител, ще си има едно ново, ще се замисли. Повярвам го. Да, искам да ви кажа и още едно свидетелство. Моя свекър, той е македонец и е дошъл в България като малко момче там с други, през граница са минавали, то не е било много работи, но не момче ни това. Искам да ви кажа, те също, той също беше викан от полицията. И му вика, дедо спасе, ти нали го подаваш, брат? Подаваш ли на мъжа ми баща? Спас тук, дето беше църквата отзад за тая. Да бе, да бе. Знам го, дедо спасе. Дедо спасе, ти можеш ли да се молиш? И той казва, можеш, що да не можеш. И той вика, и аз коренничих, вика, коренничих и почнах да се моли. И като почнах да се моли, ми си говоря, вика на език, вика и те ми казват спри. А те през това време са си били довели хора, които знаят езици. И като го слушах и слушах и той, нали, като се върти, той се достатъчно спри. И той спря. И те, когато какво говори, питат си. Пита той, който надира език. Какво говори? Ами вика, ми хвали по-пътика. Не могат конкретно да кажат, ама се казват Божи работи говори. Божи работи. И говори, вика, все на такива староеврейски, старогръцки, на такива езици се е говорил. И му казали, бай спаса, ти можеш ли да се молиш? Ама можем, защо да не можем? И вика, и продължи пак да се молим. Говори, и какво те ми е достатъчно, спри малко и той спря. И те пак започнали да се питат, нали, какво, и вика, пак същото вика. Слави Бога, вика, и казват на какъв език. Нали? Слави Бога, да. Не на те, които ние ги знаем, грецки, немски, английски, не на такива. Той е говорил на такива, значи, аз си мисля, че това Господ го е допускал за свидетелство. Те да, точно така е, да повярват тия. Да, и затова Господ един човек, който той не е прекрасвал прага на училище, той е неграмотен, не е ходил на училище изобщо, той самичък си е, Господ му помогнал, че той можеше да се чете Библията. Трудно пише, ами, да. Букви като пише. Но иначе можеше да се чете от Библията. И ето Господ как беше допускал, той да отиде да свидетелства за живия Бог, за Святия Дух, да говори на езици. Ами за това говорим, всичките тия дарби са дадени за това. Да. За да свидетелстваме, че е дошъл Спасител, че има вечен живот, че има тайна, голяма, Господ ни наблюдава, а не е само това, което ние виждаме, само което виждаме около нас и да се хвалят. Нямаме нищо против науката, нали? Науката се развива, открива. Какво открива? Открива Божите закони. Това открива. Велик откривател на някакъв си закон, ама той моли да създаде този закон. Може. Бехме в Перник. Не помня с кой брат бехме там и там един. О, сега науката вика е толкова напредала, вика, че всичко може да направи. Ама всичко!
Дори вика и слънцето да угасне, могат да направят ново слънце. Да взриват, вика някоя такава планета, тя стане на слънце, такива ядрени. А викам, няма нужда да правите слънце, ви. Направете една пчеличка. Ви. Направете една пчеличка да дава мед. Слънце ще правиш. Къде сте тръгнали? Нямаме нищо против, ама това е лъжа. Науката може всичко. Науката не може всичко. Науката казва, ние сме до тук, на много хора. И тогава Бог действа. И ние сме свидетели на такива хора. Ето го, Митко Шишков, ние сме до тук. Медицината е до тук. Светлана, ние сме до тук. 24 професори правят консулти, казва, ние сме до тук. И Господ е изцели. И те се чудят след това. Но, за съжаление, бабата не пожела да отиде да свидетелства. Тя пред мен каза, ако Господ и цари, внучката ми ще отидеш и свидетелствам на всичките тия 24 души професори. Минаха няколко години, брат Цесо сънува сън. Иди вземи Петър Валев, идете в дома на Светлана. И той идва дома. Викам, кажи, брат Цесо, абе, какво ще правим там, нали момичето е царено? Викам и царено, що? Господ е казал, ние ще отидем. Отиваме ние, а той не знае. Разбирате ли, ето така действа Святия Дух, той не знае, ама Святия Дух знае. Сядаме в кухнята и той се обръща към бащата. Викторе, има ли Бог? Има. Танка, има ли Бог? Има. Запряна, има ли Бог? Има. И Бог е верен. Нали? Верен. Каза, че изцери внучката ви, дъщеря ви, тя е здрава. Ако сте дали някакво обещание, трябва да го изпълните. А аз знам, че са дали обещание. И казвам на бабата, Запряна, ти каза пред мен и пред една група християни, ако Бог изцери внучката ми, аз ще отида и ще свидетелствам на всичките тия 24 души професори, че Бог изцери, защото те казаха, в световната медицинска практика няма човек изцерен от тая болест. Ако има, ще го доведеме, ще направим всичко възможно, но няма. Няма и царен човек от лупост. После прочетах в едно списание, че има един човек, една жена, българка, и била и царена от лупост, която по време на Втората световна война е заминала за Китай, от Китай е заминала за Съединените щати. Тая жена е жива и царена от лупост. Обаче тя не отива. Минават, годините минават. Абе, иди, бе, жена, бе, иди, вземи една кутия бомбони. А този, който я лекуваше, беше професор Аструк, той беше еврей. Вземи една кутия бомбони, иди му кажи, професор Аструк, вие казахте, всичките 24 професори и вие казахте, че тази болест е неизлечима. Сега Светлана е здрава. Нали вие и написахте епикризата вече, че изписвате здрава и трудоспособна болест. Искам да ви кажа кой я е изцерил. Той е, който е ваш сънародник. Кой? Исус. И си отиваш. Ами вика, отидаха, ама точно Октомврийската революция и него го нямаше там. Еми, той е празник Октомврийската революция, него няма го, иди на другия ден. И тя не отива. И не отива, не отива. Момичето се разболява. Бъбречна недостатъчност. Значи, беше 9-ти клас ученичка, стана 29 години. Обаче има и други причини, защото бех им дали някакви пари там, нали, там мъжа и на бабата, командир на партизански отряд, бех си купила коли и нещо, бех им дали някакви пари и я извикали в партията и казали, какви са тия тук, какво говорите ми за внучката ми, че била, че Господ е изцерил, да не го чуваме това нещо. Тя им казала, вижте какво, аз не ви се бъркам във вашия живот, вие не се бъркайте в моя личен живот.
Аз имам личен живот, семейен живот, не мога да ми се бърка. Ама иди, ме, сестро, бе, иди го, кажи ме! И те се разбора. И така, Господ иска да го кажеме, няма да ни убият, бе, няма нищо страшно, бе, Господ ме цари. Какво страшно има? Те знаят. Много добре знаят дали могат, дали не могат и доколко могат и докъде могат. И те знаят и тия моите лечители от професионално заболяване бяха написали една диагноза здрав и трудоспособен, нали? Аз съм ви казал много пъти. Аз не мога да хода. Прибрах се, отидах в районната поликлиника, не съм закусил, не съм пил вода, вземете ми кръв. Те не могат да ми вземат кръв от тук от вената. Кръвта вътре се съсирва ме проветката. Не могат да ми вземат. Кръвта черна, направо черна. И те знаят какво са писали сега. И като ме виждат, че съм жив и здрав, какво трябва да им кажа на тия доктори? Вие ли ме изцерихте? Вие ли ме изписахте здрав и трудоспособен? Господ ме изцери! Благодаря му на него, на него съм жив. Уния пък, дето искаха да ме трепат, и един и другия, дето ме тровиха, качвам се в трамвая 22, който минава по край операта, качва се този професор, ей така каза в трамвая, из вратата и като побед, чакай ме, професоре, не бой се, бе, не съм толкова страшен. Владимиров, имаме много начини да те ликвидираме. Добре, ликвидирайте. Минава, кой трамвай беше там, по край той площад Гарибалди. Нали, преди Славейко. Аз съм вътре в трамвай, другаря Владимиров се качва от предната такова врата. На спирката и аз му викам, Владимиров! И той скочил там и като фукна на нова, чакай бе, къде бегаш бе? Защо бега това човек? Какво е станал? Той мисля, че съм умрел. И третия случай ви казвам, звъни се на вратата, двама души, мъж и жена, добре изтупани, добре облечени, стоят на вратата. Извинете, тук ли е живял Петър Иванов Велев? Да. Ами ние сме неговите наследници. Така ли? Вие сте неговите, откъде сте от него жел? Ами аз съм Петър Велев. Какво? Надолу постовите. Чакайте ме, наследници! Ами защо бегат тия хора, бе? И той е професора, и полковник Владимиров, и тия бегат. Какво става, бе? Защо бегате, бе, хора? Чакай да се разбереме. Ви наследници сте, откъде сте? Защо? Защото са вярвали, че съм умрял. Аз съм жив. Участвали са в конспирацията. А? Участвали са в конспирацията. Участвали са в конспирацията. И аз един път се молих така, без да знам какво говоря, в една евангелска църква, викам, конспиратори, да се покаяте. И след това ми направих един номер там. Щеха да ме на Константин Величков и Симеон ли е тая улица? Той идва трамвая там от към от западен парк, откъде беше? Там. Нагъла. Нагъла ми изценираха автомобилна катастрофа. Обаче аз стоех пред един стълб там, той беше боисан черно. Не знам, що черно, но беше боята. И те идват отгоре, ама ме следеха известно време, аз забелезах, че ме следат. В едно кварталче, нали, отивах там да се болна при една жена, болна от рак. И върват така по тая улица, те върват по мене. След това по тая улица върват по мене. От тука пак по мене, от тука пак по мене. И пак по мене и сега трябва да съм толкова, така да не разберат, че върват по мене. И накрая стигнах тук до стълба, стоя и те като се засилиха право срещу мене. И аз се завъртех и се скрих за стълба и отвътре само изкрещаха.
Столба, столба! И поправи столба и започва на ново. Столба. И после ме срещнаха едни братя, дали са братя, не знам, и ми викат, Петре, какво? Столба, столба! Столба, столба! Излизам пред вратата. Около 5 часа. 1986 година, 15 май, около 5 часа излизам от входа, входната врата. Стъпвам на пътеката и чувам от десната страна. Колата, която стои на средата на улицата, чака теб, за да те убие. Внимавай! И аз бех тръгнал вече. Дали? Тук има една улица, а другата улица е точно срещу нас, които са идвали долу, знаят, че е точно срещу нас. И аз тръгнах и си казвам сега на където и да бегам. Ако бегам, той ще ме настигне. Ще върва така, ми внуши Святия Дух, ще върва срещу колата. И колата се подигна така малко, той е бил на скорост, нали, само е поснал педала и полете срещу мен. И като наближа, така на 2 метра от мен, аз скочих на тротоарата. Скочих зад едни дървета, по край мен. Два сини хикса на син. На другия ден, в пощенската кутия, информация колко хора загиват по пътищата, шосета от автомобилни катастрофи. До 18 години толкова, до 30 толкова, до 50 толкова, т.е. че и аз съм бил вече в това число там. И сега, вие представете ли си колко хора са били избити чрез автомобилни катастрофи? И сега питат защо стават, ами за това става. Ето казва ми, епископ Антоний. Аз ходех от време на време в храм паметника Александър Невски. И слушах се и хубава музика, там има чудесен хор. И слушам богослуженията. Един ден след службата епископ Антоний дойде при мене и вика, ела да отидем там на уния пейки. Той знае защо на пейките, а не там. Защото там той майор Николов ми каза, абе, не те ли видиме тебе, бе? Абе, виждаме те във всяка църква, бе. Хората ти слагат пари в джобовете, бе. Викам, какви пари, бе? Слагат ми адреси, къде ще ходим да се молим за някой болен, бе. Не те ли видиме? Откъде ми видат? Ми имат камери. От всички църкви. Имат камери и тук сигурно има някъде. И ни наблюдават, и ни снимат. Не те ли видиме ние? И дядо Антони, ела да имаме там на пейки да ти кажа нещо. И знаете ли какво ми каза дядо Антони? Петре, дойде някой младеж като тебе, заинтересува се, почва да чете Библията, почва да идва на църква, почва да се... Бум! Катастрофа и загива. Викам, как така бе? Еми и така. Дойде друг. Бум! Катастрофа и загива. И аз се усъмних, казваме, как така бе, не? Как така ще загива? Имаше един Димитър от Карнобат, учеше в тогава Духовна академия. Брат Димитър започва да ходи в Александър Невски, да слуша Божието Слово, започва да става и такова и бом! Димитър катастрофира. Намериха го на такъв черен път между Младост 4 и Горубляне. А Бог е направил да го намерят. Некви хора решили да минат по този път. Не им се обикаляло отдолу, вика, абе, тук са минали, кога да минем от тук и оп, гледат с колата, осветят го, той потрошен, качват го, закарват го в Пирогов, правят му операция. Майка му идваше на нашите събрания в Конгрешанската църква, молеме се, майка му Мария се казваше.
и началника на Пирогов и казва: чудо големо е, че синът е жив. Голямо чудо е. Правили сме му операция, отварали сме му черепа, резали сме мозъчни клетки. Той е жив, но сигурно ще има някакви проблеми. Или движението, или очите, или ушите, или нещо, сетивата ще има нещо. Поздравявам брат Димитър, нищо няма. И сетивата му наред, и ръцете му, и краката му, и всичко. Кат намери колата, която го ударила. И осъдиха брат Димитър 50 лева в това време да плати фаровете, дето ги е счупил, като са го ударили. И сега брат Христо иска справедливост. Е, каква е тази справедливост? И сега тия, които са го ударили, децата им катастрофират налево и наи вика: ама защо, Господи? Ама защо, ама това момче? И го пенсионираха с 50 лева пенсия без право да работи. Без право да учи, без право да работи. Нито да учи, нито... Майка му беше клисарка в Света Неделя. Това е Димитър от Карнобат. А такива колко са? И като стана тая работа с Димитър, и аз реших, я да си послушам аз епископ Антоний и много да не се върта там около Александър Невски. Вие разбирате ли как е действал догана антихриста, тия конспиратори? И сега олеле, олеле, ми олеле, защото кръвта на Авеловци вика за отмъщение. Кръвта на Авеловците вика за отмъщение. Но ще се свърши, казва апостол Святия Дух чрез пророк Исаия: ще се свърши времето на тъгуването ви. Ще се свърши, ще дойде Господ и ще се развесели. Добре, увлекохме се пак. Увлекохме. Има случаи преди 10 ноември много партийни функционери са се избивали помежду си с автомобилни катастрофи. Инсценирани автомобили. Мразили са се. Ето те казаха, това беше Ботев. Каза, че локално са го гръмнали негови хора. Те едни и други, викат, двете семейства се мразиха, преследваха се, правиха си номера. Те имаше така една приказка там на техните пленови. Чушо мужико води и заден. Те се едеха горе, ама това. Те са слуги на лукави, той ги... Кошо, може кого да изведем? Не, аз знаех, брат Христо, за първ път е чух. Аз друго да питам, брат Петър. Верно е, че аз го чух това, когато се раха промените в 89-та година, от страна на БКП, аз всички ги знам, че са БКП, са казали, че с кръст ме взели, с кръст ще я дадем. Какво? Когато станаха промените в 89-та година. И те се оплашиха тогава, не знаеха тия конспирации. И нещо се носи се приказка такава, че те казали, с кръст ме взели властта, така е, се взели с кръст. Чувал съм, с кръст ще я взели. Това е сега да знам, че тук им казвам, те са без кръв няма да бъдат власт. Амен, амен, каква кръв бе, каква кръв бе. Моите комши ми викаха, те ме мислеха мене за партии, защото аз ходих по чужбина, разбираш. И като станаха промените, идват при мен и викат: Адаш, абе Петре, дано вика китайците държат фронта, защото сме загубени. Е, как ти мислиш, че тия женат автомати да се бият? Не им търперат, да не кажа какво им търперат. Но за край всичко беше, знаете какво. Господ да ги помилва, но имало е хора идеалисти. Ето аз имам роднини такива идеалисти, братовчети и първи братовчети. Войчо ми, вие не разбирате, бе, ма то ще бъде рай в България, бе, ма това ще бъде рай. Баба му викали: абе Штурчо, може си толкова глупа, бе, затова ли те учех, вика, да те лъжа там, че ще направят България рай. Абе, тия са разбойници, кръци и лъжци, бе. Не, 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 ти не разбираш, ти си стара. И после ми вика, той ми вика, бе,
Вика, баба ти е била по-умна от мен. Баба ти е била по-умна от мен, защото чул от... Къл беше Чърчил. Ако до 25 години един младеж не приеме комунистическата идея, той няма сърце. Обаче, ако след 45 години остане в тази идея, той няма акъл. Той ми го казваше. Та така, увличали се, имахме братовчет, Тотоманов. Абе, викам, вие сте професори, бе. Той е професор и брат му професор. Как ми излагаха вам? Ама викам, ти не знаеш как умеят да лъжат. Ама те толкова умеят да лъжат и ние повервахме. България ще стане рай, бе. И затова повервахме. Затова повервахме. И сега лъжат. Ето аз ви казвам, нали, пред Бога ви говоря. Извикахме долу камарци, партийците и казаха: Петре, много те харесваме да ни станеш кмет на Долно Камарци. Ще се явиш на изборите като независим, а ние, комунистите, ще те подкрепим. И аз викам, сега, един от тех е бивш полковник. Какво трябва да правя? Как какво е? Ти си учен човек, бе. Абе, обещаваш, бе. Абе, какво да обещам? Ама всичко, бе, какво ти дойде на ум, обещаваш. Добре, аз ще обещавам, а утре Чичо ми ще дойде и ще кажа: Петре, абе, ти обещава един какво си да направиш и нищо не направи. Е, не се ли сещаш ми какво да направиш? Е, какво да правя тогава? Ама пак обещаваш, бе, човек, бе. Пак обещаваш, само обещаваш и не се бой. И вика, ще си взимаш пенсията, ще си въртиш синджерчето, ще си взимаш 1500 лева заплата като кмет. И живота ти, днеска си на конференция, отиваш си по София, насам натам и кажеш на тая секретарката. Отивам на съвещане в София, отивам Горна Малина, отивам Белин Пелин. И си гледай живота, вика, бе, той живота си върви, бе, не се притеснявам. Ооо, разбирате ли какво става? Обещаваш и нямаш проблеми. А какво е това? Лъжа. Лъжа. И какво пише тук лъжците? В огнуто езеро. В огнуто езеро. Но да се молим за тия наши близки роднини, Господ да ги докосне, когато стана и той на 78 години вика: Петре, аз наближавам към своя край, какво да направя? Войчо ми на 78 години, комунист, бил партиен секретар на вагоностроителния завод, не знам какво, уволнили са го, защото казал, изключили са го от партията, защото когато съдили Трайчо Костов, нали, и дошли от Грация комитет на партията и му казал: сега трябва да събереш събранието тук в завода и да кажеш смърт на Трайчо Костов, и народа вика: смърт на Трайчо Костов. Той каза: чакайте, бе. Ами ако не заслужава смърт, е как така не заслужава? По-добре да го осъдиме на доживотен затвор, за да се види после да не стане грешка. Какво? И ти си Трайчо Костовист. Ма чакаме, не съм никакъв Трайчо Костовист. Не! И той отказал и казал: няма да викам смърт на Трайчо Костов. Айде вън, партия. Аз помня за тебе, кога караха децата да идат пред народ там, в съдебната палата, и да викат смърт на Трайчо Костов. Какво е това? Какво е това? Ами кръвта на Трайчо Костов вика сега за отмъщение. Ама той е поискал смъртта на... Той беше, на Никола Петков. Ама и той ще отговаря. Ама и кръвта на Никола Петков вика. И снощи вика. И кръвта на Вапцаров вика. Всяка кръв, пролята на тая земя, вика за отмъщение пред Бога. Комунистическа, фашистска, демократическа, каква ще да е. Не можем ли да проливаме кръв? Не може, има последствия. Има последствия. Има последствия, аз видях какво стана. С хора, които беха проливали кръв, с хора, които беха предавали хора да бъдат убити,
децата им изчезнаха. Заминаха се. Познавах ги, тия деца ги познавах. Едно сте друго, един от катастрофа, другия панал от Трепаса, един панал скелето в Кремиковци и така, един сте друг. А бащите им беха проливали кръв. А един ден пък един, който не го даде, ми е далечен роднина, от друга на баща ми там, 19 годишен, катастрофира там, на шосето и загина. И аз сядам при бабите там и казвам, ей, това момче, бе, млада младиня, викам, как не внимават тия деца, бе, какво правят, бе? И там, плисарката, баба Куна на църката, вика, искам да ти кажа нещо. Баща му беше милиционер. И се скарали в кръчмата, и той налетел, един младеж налетел да го удари, той легнал милиционера на пода, извадил пистолета и го гърмал в сърцето. Сина му сега е на годините на убития младеж от баща му. Да го знаеш. Нищо не става случайно. Нищо. Нищо. Затова не проливайте кръв. Не предавайте хората, защото ако ги убият, като Юда Искариотски си е мислял, че му ударат няколко шамара, няколко тояги на Исус и това е. Ама така ли стана? Така ли стана? Добре, пак закъснехме. Кажи. Защото ми презви някакъв тъгия, там Бог да покаже ми. Абе, да не настине това дете, бе. Да се Бог да я покаже ми. Да. Не знам, Бог да покаже. А нещо вилки, нещо... Не, бе, сега ще към за първ път. Нищо не знам. Той вика, бе, може да е това, може да е друго. А може да не е. Може да не е, но дай Бог да я покаже. Не, Господ да се това. Нека се моли, бе. Господи, идваме при Тебе за всяка нужда и за всеки проблем. Ние идваме с Твоя раб Антонио и знаем, Господи, живота му, Той е човек. Божието Слово казва, всички се грешиха, няма праведен ни един, нито аз съм праведен, нито Той е праведен, Ти си праведен, Господи, и затова сега Те моля. Каквото Антонио Ти е съгрешил от малко момче до днес, каквото и на Ти е съгрешил, Господи, и смили се за Него. Пораси го Твоята кръв и очисти го от всеки грех, неправда и беззаконие. Да, Господи. Моля Те, ако има наследство на обремененост от труда на баща му, от труда на майка му, моля Те, покрий всичко Твоята кръв, Господи, да няма никакво проклятие и никакво заклинание върху него. Амин. Ако някой го е проклял и заклял, разруши проклетиите, защото ти го това, увисна на Голгота на кръста, като увисна на кръста ти вземана, ще проклети и върху себе си. Мили се за Антонио и изцели го сега, Господи. Молиме Те, Господи, помогни му да ходи и да живее по дух. И Ти си готов да го изцелиш, да го очистиш от всеки грех и да го изцелиш от всяка болест и от всяка нем. Ето той ще ходи утре или когато ще ходи на изследвания. Ние Те молиме да дадеш мъдро знание, разбиране на лекарите, да установят точната диагноза, но ние знаем, че Ти можеш да изцелиш тялото му и без лекарските диагнози.
и те да видят, че той е жив и здрав. Подари го на детенцето му, на съпругата му, подари го на майка му, на целия, подари го на църквата и цели го, дай му съвършено здраве и освободи го от всеки страх и от всяко съмнение. В Твоите ръце го оставаме. Амин! Значи, едни ръце въртеца на макара на кладенец и после се вижда кладенеца, как е навъртяно въжето и извадена кофа с вода. Който е изваден, да дойде да пие. Да си и чети повече словото, то чисти. Господи, благодарим Ти за днешния ден, че ни събрана молитва. Благодарим Ти, Господи. Ние Те молим сега да ни помилваш, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни освободиш, да ни очистиш от всяка болка, от всяко страдание. Молим Те, Душе Святи, премахвай и изцелявай главоболия, изцелявай очи, сърца, изцелявай бели и черни дробове, изцелявай стомашни заболявания, изцелявай генитали, изцелявай кости и стави, изцелявай, Господи, душевни заболявания. Ние Те молим за Владимир да го развърши, да го освободиш от Твоя дявол, който го измъчва. Ние Те молим да бъдеш милостив към него. Нека Твоето милосърдие да протече пред Владимир от главата до петите му и той да бъде съвършен и целен. Господи, молим Те за Божидар, предстои му операция. Молим Те, бъди с лекарите, промисли за всичко за тази операция, Господи, и възстанови го, за да може да се изкарва хляба с труд. Господи, мини сега от глава на глава и благослови ни. Молим Те за Антонет, който има някакви проблеми, да вземе правилното решение в Германия. Господи, помилвай ни и благослови нашите поплък роднини. Молим Те за всички наши роднини, Господи, да промислиш. Ето има едно обещание там за тъмничния затворник. Повярвай, ще се спасиш ти и Твоя дом. Употреби вярващите, Господи, за да бъдат спасени и домовете на вярващите. Прибавяй ми към спасяващите се. Молим Те, Господи, за нашите сънародници в чужбина. Там, където се ръководи, ги пази, ги помаги. Молим Те за всички църкви и деноминации в България, Господи. Благославяй християните, укрепвай ни във вярата, пази ни от ереси и разколи. Пази ни да не се отклоняваме нито налево, нито надясно от Твоето Слово. Но като вярваме и като изпълняваме Словото Ти, да ни се даде добър достъп до Божието Царство. Молим Те, благослови страната ни, утре започва новия парламент и ние Те молим, Боже, да влезне заедно с тях, да изобличаваш лъжците, да помагаш и да издигаш уния, които говорят истината. Молим Те да благословиш и бъдещето правителство на България да работи за мир между останалите народи, да се грижи за народа, да се грижи и за църквите. Ние Ти благодарим, защото видяхме по тия празници, че по телевизиите се даваха повече и повече неща, откриваха се, говореше се през тия дни за Твоето възкресение и за Твоята кръсна смърт. Имаше и нечестиви неща, но ние Ти благодариме за това, че се увеличава интереса и на народа ни към Теб. И вярваме, Господи, че Твоя народ Те обича, но не разбира, че Те обича и търсите там по църквите с върбичките със здравеца. Господи, ние Те молиме, който е имал и мъничко вяра, да умножиш вярата му, да им придадеш вяра на всички тия наши сънародници, да познаят истината, да бъдат новородени, мнозина да бъдат кръстени със Святия Дух за служение,
Дава на страна вечния живот. Помогни ни да опазим вярата си до край, нито един от присъстващите, да не липсва на сватба на вечерна Майката Божия. Амин. Сега желаеме, Господи, да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки векове. Амин. Ако има някакво видение, откровение. Брат Петре, да? Само преди това може ли нещо да попитам? Бих ли на лифа заради години? Да. Понеже не са много сини, там не сте седни капчета. Да ви пие малко време, малко да минат тези неща. И сега като отидохме, не сте си инжекция. Но тази инжекция е скъпа. И не трябва да мине през драмата фаза. Да. Сега това е смисъл на листа, че той не съдейства и е безкритичен, за да могат да му отпуснат тая инжекция. Да. А отдолу нали пише, че се подписва, че не е в болнично заведение. И може да се помоли на Господ да открие да е взимали тази инжекция или нещо, те не е скъпа. Не знаем какво да направим. Не знаем, айде да се помолим да Владимир, Господи, ние се молим за Владимир, изписват му много скъпа инжекция, колко ще му помогне тази инжекция, не знаем. Ние те молим, Господи, за не би пак ми да го увреди тази инжекция, де отговарят лекарите, но до някъде. И затова ние те молим да дадеш отговор на сън, в нощно видение, сега чрез откровение, чрез братята и сестрите. Молим те, говори Господи, какво представлява тази инжекция? За добро ли ще бъде на Владимир или за зло? Молим те, Душе Святи, говори чрез видение и откровение, за да узнаем какво да правят родителите. Милост Господи. Амин. Ако има някакво откровение, не. Един спредел. Един от тези спредели, които се върти на земята, правят дупки. Пробива отгоре в земята. Там не виждам изваждане. Някаква като дебела книга, ама беше затворена. Какво като? Дебела книга и страниците, така към мене и затворена. Книгата е затворена. Затворената книга не може нищо да направи. Не знам от Бога или не, но Бог е вездесъщият лекар. Какво? Бог е вездесъщият лекар. Бог е вездесъщият лекар, да уповава на Бога, каквото и да става. Но няма точен отговор. За Антуанет, значи летеше една птичка към земята, която обаче се превърна в пеперутка, не знам защо. Антуанет. Панчо вижда една птичка, която лети към земята и се превръща в пеперуда. Какво означава, не мога да кажа. Тая пеперуда, какво представлява, не знам. Друго. За новия парламент е на секира. За новия парламент има секира, майче няма да има парламент, пак ще има избори. Дано да не бъде само харчат парите на народа. 7000 лева за плата. Ще си гласували. Не, те си ги гласували. 7000? Още не, е преди спорта. Не, преди спорта на началника, първото го трябва, второго. Да.
Молете се за всички. Кажи, че ти имаш тези. Те си отидаха, обаче аз му казах на Антонио. Да. Ами, една такава чисто бяла, много красива квадратна покривка, върху нея начин ние прозрачна. Прозрачна чиния на цялото много хубаво. Обаче вътре само едно такова като залче, в един край едно залче, като много хубаво хлебче, пак такова като залче. Само едно. Само едно. Няма причастие. Не знам. Имаш ли нещо? Не. Еми да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, с църквите ни и с църквата на нашия Господ Исус Христос в България и по целия свят от сега и до века. Амин. Амин. До събота.